Кей, какво става, пичове гомбис? Тук и днес имаме 21 видеа от този приятел тук. Не знам защо, но се смея невероятно силно на това с страшен глас. В смисъл, прочетете титлата, прочетете я. Но, просто това го правим за забавление, не е... Не е в смисъл само единствено да се опитвам да не се смея и ще правя някакви гадни неща, като да ям кучешка храна или такива работи. Просто е и така. Но иначе... Да скочим направо в това, в видеото. Обикновено ги прави супер забавни като това. Та или иначе, сега сигурно се смеете с пълни гласове, някакво такова. О да, абсолютно всяко видео включва яйца за него. Мисля, че тръгнах, не знам какво тръгнах да казвам. Но така ли иначе. Оп, свърши първото видео. Се надяваме. Оу! Не знам защо, винаги започват нормално. И после става това. Не бих искал този компютър. Макар че дъното му мая също като предишното ми. Вау. О, лопатата. Така. О, не. Това просто не е за... Така, това е по-импосъбъл от импосъбъла. О, как да си направим палачинки? О, не, това е просто садски забавно. За човек като мен. А, Шрек! You got Shrek'd, mate! You got Shrek'd! Too much Shrek. Видеото трябва да бъде нещо от сорта на 21 минути. Как да направим лате? А това е лате арт. И знаете, те обикновено ги правят ни такива странни сърчица, такива работи. Вау. Невероятно, само се питаме на нещо. Човек този...
Вау. Как има средствата да си позволи да прави това? В смисъл, вижте. Виждате ли просто? А, да, това с Тръмп. Нищо против него. Нищо против Доналд Тръмп за това видео. Вау! А, косата на Доналд Тръмп. От кво? Фа! Фак, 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 фак. Само за секунда. Набързо. Преди някой нещо да е казал. За също така и за вебкама. Така че ще се задоволите с това, което имам. Ети. Добре, това е на плиджинг. Делете, делете 92, ти кво си? Добре, това е започващото, вау. Дори вече го записало. Да се върнем към Доналд Тръмп. О, сега трябва да се върна при Доналд Тръмп и дините. Как да направим торта от дини? Изненадващо. Това видео не ми харесва. Започва твърде добре. Избързах с думите. Невероятно. Не е хубаво да се спами в видео. Един красив палец нагоре. How to skate. Това искам да го видя. В къщата си е добре. Помислих си, че ще направи нещо от сорта да хвърли яйца на това, на пързалката. Това беше бързо. Оп, не се отваря. Няма отваряне. Банана! Неп, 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 неп. А-а. Не. Това вече е забавно. Вау. Внимателно.
как да го поправим, по-скоро как да го счупим повече. Пет фут. Така. Уреден е. Вау. Магия! Не е магия. Ага. Добре, тук вече няма да избързвам с думите, защото в миналото видео с кейк сега ще имаме такова ПЛАС! Вау! Красив кейк направи. Не е лошо. В смисъл, ако не... не правеше това, можеше... What the fuck? Можеше да направи много хубави неща. Може би ще кръста това видео Impossibly Impossible. Невероятно! Как да провалим Коледа? Да гледаме. Не знам как да проваля Коледа. То прилича, не знам защо, на Данти Дием. И така се проваля Коледа. Уредено. Как? Лик, не знам какво. Вау. Започва с Rage Quit. 2 hours later. Аха. Ясно. Ясно. О, има дори това видео как да отключим iPhone без паскод. То е много интересно, аз го знам метода. Но то е ако сте си забрали паролата на iPhone-а. Аз нямам iPhone. Но много искам. И някой ден ще си купя. Но днес... Да. Не се заричаме. Все пак. Не, сериозно, този човек наистина красиви неща прави. Но просто ги разваля много бързо.
Не смисъл, вижте масата, прецизността и накрая става едно красиво пляс. Тази маса. Бум! Найс! Крисмас динър! О, не! Добре, този, който управлява HowToBasics, ако гледа това сега, ще го кажа малко на английски. Съжалявам за акцента. No offense. Това е за какво да бъде? Той използва 5S. Откъде знам? Бутона. Home бутона. А и буксата. И задния кейс. Не смисъл, по-специален е петицата. S. Та, how to basic? No offense. This is for science. You can make some pretty things, but you ruin them all. Like this. Like, go fast. And steady, and then you ruin the whole thing. Наистина мисля да започна да записвам на английски. Смисъл, добър ми е. Ей, та по-английски каза, че може. Не смисъл, способен съм. Как се оправя от вода iPhone с още вода? Вау! Логика! Логиката пребори огъня с огън. Аз всъщност гледах едно такова. Мисля, че оцеля. Не! Не е оцелял. С този екран се съмнявам, че ще оцелее. Fruit punch. Това наистина ще бъде силно. Като алкохол. Пийте! О, ние сме към края. Might as well. Да видим това видео, много ми е интересно как да се дефендвам. Ха-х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 а
О, това е с задния момент на снапчата. Ако се чудите защо е само с едната ръка, с другата държи камерата. Само да, в смисъл, някои ютубъри го правят това. Нали? Когато държа, примерно, таблет с едната ръка, трябва да използвам другата. Нали, не мога да използвам тази, с която държа таблета. Малко глупаво. Все пак. Хо-хо-хо! Виждам дядо Коледа. Цензорет. Умри, умри. Ако се пита за какво беше това, нали, разместването, почиствах си екрана. Ехо. You dead body? You even live, bro? You can become Santa Claus. А, ето го. Шш, моментът. О, това се получи, че съм го гледал и е адски забавно. Да. Изненадваме само едно нещо, как винаги е без така. Винаги е без панталони, без такива работи. You know. Бре, та плазма как ще си я плати по дяволите? И играта, и PS тройката. Добре, сериозно, какво беше това? Добре, остават ни 3 видеа. Да се надяваме, че няма да изтечем извън спейс на мястото. О, това отдолу. Запазена марка измежду, впрочем, само и единствено за мен. Това отдолу е стъклото на просперитета. Запазена марка на The Golden Beast. Само и единствено моя. Може да го използвате, но не и да го слагате в игри и такива работи, освен ако не са моите игри. Но първо трябва да ми кажете коя е играта, за да мога да я играя. И да я поствам на YouTube. И такива други работи. О, измежду, впрочем, не знам дали съм го споменавал. Дали... че правя нова игра. И трябва да измисля как да се казва. И да. Някой, ако има чудесни идеи, да ми каже оригинално, не столното име на игра.
смисъл, тя ще бъде не точно карти като... О, фак! Добре, трябва да спра видеото тук, защото... Имейл сервис, нали, такива работи, други глупости. Ще почне да лагва. Но иначе оставете лайк, ако ви е харесало видеото и сте смяли адски много. Ходете и се абонирайте, ако все още не сте. Измежду, впрочем, шараут този пич. Абонирайте се и за него. Ще му сложа ченел в диска. Всъщност, намерете го. Не е толкова трудно. Но иначе казано, до следващия.